Здравейте хора, съм Минито 5 без БГ. Днес ще играем на Subway Surf. Сега е много яка, много готина и ще гледате си я. Не знам какво да ви кажа друго. Абонирайте се, харесайте този клип, който ще кача след малко. Само едно ниво ще забравя. Тук да видим какво става. Имам Дино. Айде, почваме. Играта е много забавна, даже рекордна. Има и с хак игри. Може да си направите хак тук. И така. Моят рекорд имах 17 000 някъде пари. 17, там някъде не знам колко пари. Но един път ще ви благодаря за нещо друго. Хора, не знам защо, примерно като ми дадат с 8, нали това плюс 2, звездичката, и то все пак се връща на 2. Хора, това е тук сега много го обичам. Не баш обичам, но такова. Харесвам. Но е готин. И тая раница е много готина. Но е готина. То всичко в Subway Surf е готино. И браво! Един ключ. Имам 11 ключа. Да, хора, исках един ключ, за да ми се такова. За да ни таковам, за да ни продължавам от начало, да се таковам. Ето, така можете да правите, ако не искате да видите. Така. Ето обувки много ги мразя, хора. Право не ги понасям. Сега искам да мина на Камелия. Да рекорда на съблъсна някъде. Причувствам го, че се случи. Да съблъсна някъде. Да. Я тук. И тук сме добре, бе. Какво друго да ви покажа? Ето това имам нещо. Имам по-скоро 13 ключа, ама преди бяха 20 и няколко си. Колко бяха, не знам. Но тук колко съм събрал? 25. Тук плюс 10 ще ми даде такова. Здрасти, какво правиш? Как си, що? Тук за настройки има и друго. Дино. Хора не мога да разберат. Примерно, като наближи нова година, сега тук Subway Surf е американска игра. И като спечелиха изборите, Доналд Тръмп спечели изборите и то се промени веднага Subway Surf. Направо не мога да ви кажа какво стана. Значи тук трябва ми още една за ето тая. Но трябва 25 ключа, ако искаме таз. Аз преди имал 26.
То е факт. Значи хора, надявам се Бобо да дойде от дома и да ми помогне за това. За Елни, за Юпитер там нещо си. Ще му звънна по някое време. Там някъде си. И то е. И то е за сега, хора. Дано клипа да ви е харесал. Абонирайте се. Продължавайте да се абонирате, да харесате моите видеа. Всичко да ми харесвате. Да коментирате, да споделяте. И за мен, чао за сега.